Защо е различен? Защото... Защо пише? Escape path, you may not want to pass. Това ти говори. I never thought this would happen to me. Това е катастрофа. Това е катастрофа. Самолетната катастрофа. Това ще говори. Here I am, alone, afraid. Have to find a way out of here. Сега ще видиш за какви графики става въпрос. Това така. Охо, брутално е, нали? Да. Така, само че лошото е, че не може да се бяга. И тук ли? Да. Тук ти се вървиш достатъчно бързо. Да. Пък и нищо не те гони, така че de facto няма какво да бяга. Там те пращат? Да. Не, аз не съм стигал до там, че да ме гони. Ето това е техниката. Ами, сега ще разбереш след малко. Не е чак толкова смислено от една страна, но все пак не съм стигал до именията. Ако стигна до именията, това е интересно. Трябва да отида в... Ето тук. Клич Кебен. Оу, yes! Първото място, където си изкарах ангелите. Между другото, така не вземе домашната. Как? Да, така. Аз сериозно. Това нещо. Кабинка. Музей. Това е музика, бе. Това е това. Има много странни картинки, да не виждаш. Аз поначало мислих, че е нещо такова. Ама то няма нищо общо с това. Оп. Така. Ето къде е. Иди отиди. Няма, изчезна. Как така изчезна? Винаги изчезва. Стига. Да. О, добре. Тук. Защо не е разбито? Защото това е било вътре, то отвътре излиза си. То, между че... А какво пише на стената? Къде? Ето тук се пише Leave me alone, stay away from me. Somebody, please save me, there is no hope. Брадва. Те знам. Но те там между това вратата, от която дойдохме. Няма книгите за нас. Ами, първоначално аз така не бяхме. Не знам. Тук е интересно, защото има телефон. Не ми кажа, че ще звънне. По някакви време. My name is Jeremy Klitsch. Today is November 17th, 2007. And there are some strange things happening around here. My neighbor's groundkeeper has been wandering and yelling on my property late at night. I don't know why I'm even recording this. I guess he's just really starting to get to me. I've tried to talk with the Studworths, but he always tells me they're out of time. I don't know what's going on here, but I don't like it. Бягай се. Бягай, лека. Ко? He's at the door. I don't know what to do. I don't know what to do. Не пиши. Ele está. Opa, aqui. I don't know what to do. These may be my last words. Whoever's listening to this. Now. Olha, искам да вляза. Аз ще не мога да сваря вратата. Представяш си това да седи от другата страна и да ме бута нарочно, да се гаври с мен, да ми се смее, разбираш? Ха-ха, не може да отвориш.
О, добре. По телефона ли? Да. Да. Сега ще си говорим с това по телефона. Сериозно? Между другото, аз разбрах, че това има астма. Как? Сега ще разбереш. Ало? Hello? Има астма. Hello? Има астма. Добре, къде? Не знам. Не, сериозно не знам. Ето, тук е излязъл. Вратата не беше така. Вратата беше здрава. Къде си? Отвори вратата! От телефона, това е баня. Добре, защо вратата са толкова лага? Какво не се случва, че? Добре. Ах, тялото, човек. Ако сте мърката, виж. Защо сме така? Не знам. Оп. Лека. Тук какво ставаше? Да, тук съм от другата страна на коридора. То де факто където влезе това преди малко, като миналата и тук. Е така. Когато пресече те сега. Ще разкараш ли нещо? Махам се. Ливо. Жалко, че не мога да бягам. Ето, отворено вече. Той е предварително отворил вратата за мен. За да изглежда. Така, аз съм намерил в момента зад кабинката. И тук пише вече яд. Добре, няма да съм Че не може да се върне. И да искам на топло малко, просто да беше. Не, че навънка не е също. Да. Само нека е светло. Да, И този без фенерче. Не е чак толкова страхувайте. да, ама... Оп, така. Оп. Ключка ден. Сега, отиваме към... Кое беше? Уилкинс Лодж. Защото после отиваме към Студворт Мина. А всъщност Студворт Уел никога не съм знал за какво е. От тук нататък единството, което знаме е тази къща, където отиваме. И то не е всичко. От там нататък е тъмна Индия, какво се случва. Така че... Къде беше сега какво? Е тук. Къде си? Да. Тук, слушай. Пак има музика. Да, ето е. Свене на класическата музика. Колко къщи има? Колко къщи има, да? Да. И колко имения? Едно имение с коя къща? Всъщност има едно имение. Добре. The fuck. Това за какво беше? Трон? I feel so alone. I haven't seen the Studworths in days. And my friend, Jeremy Clutch, disappeared last night. I went over to his house, and as I was approaching, I noticed the Studworths groundskeeper screaming through the trees. As I entered his house, I was surprised at how much of a mess it was. I then heard someone bumping around in the other room. And I was fast as I could and locked all my doors. Call me paranoid, but there's definitely something wrong here. He's been standing in my front yard for the past hour, watching. Wait, he's not there anymore. Hey, what are you doing there? Студворт, денек имението. Или самата фамилия, денек да стоят далеч от тях. Огън е толкова реален. И ето, аз като ти кажа, че е фен на класическата. Така... Бум!